Сега ще ви покажа как може да си поиграваме с статичното електричество. Взимаме една химикалка, няма значение каква, всякаква става. Потъркваме в вълнен шал, буза, може и в косата ни. Потъркваме 10-15 секунди, не повече, толкова и стига. И сега ще видим дали става нещо. Ще потъркаме за втори опит.